световния ден на планетата Земя има за цел да приобщи хората към идеята за опазване на околната среда. Ние, учениците от НПГ Димитър Талев, отбелязваме този ден и по знака на 50-годишния юбилей на нашето училище. Гости на тържеството са господин Москов, кмет на община Гоце Делчев, господин Боцев, заместник кмет на Гоце Делчев, госпожа Николова, главен еколог на община Гоце Делчев и директори на училища. Денят на Земята е най-големият нерелигиозен празник в света, отбелязван от над половин милиард хора. Всяка година Международната мрежа за Деня на Земята координира действията на повече от 12 000 партньори в 174 държави, насочени към опазването на планетата Земя и съхраняването на живота върху нея. Тази година се навършват 45 години от отбелязването на Деня на Земята. Първото честване е в САЩ на 22 април 1970 година. От тогава, всяка година България участва в отбелязването на празника с различни изяви. По този начин и ние даваме своя принос за по-чиста и здравословна околна среда, за съхраняването на живота на нашата планета. След това обедение вече можем да пристъпим към първата част на днешното тържество. Три големи процеса засилиха влиянието на човечеството върху заобикалящия ни свят. Това са земеделската революция от преди 10 000 години, когато хората са се научили как да обработват земята. Индустриалната революция започва в началото на 18 век. Информационната революция, която тече и в момента. Благодарение на компютрите, дигиталните камери и спътници, ние можем да изследваме най-отдалечените кътчета на Земята и да следим здравето на нашата планета. Да, ако спасим растение или животно. Да, ако вестиме не замърсяваме вода. Да, ако не унищожаваме почвата. Да, ако пазим чистотата на въздуха. Да, ако намалим и не изхвърляме безразборно отпадъци. Да, ако направим забележка на някой, който хвърля хартийки по улицата. Да, ако направим забележка на този, който хвърля цветя в парк. Да, ако направим хранилки, кашки за птици и ги поставим на определени места. Да, ако опазваме района около наш чисто. Да, ако променим поведението си към заобикалящата ни среда. Да, ако покажем на децата си как да дадем шанс на бъдещето на планетата. Да, ако привлечем дорели нов съюзник, борбата за съхранение на бъдещето на планетата, ние децата, като това глътва, кровата се дава и да кажем да заменим. Своето отношение към опазване на околната среда показва и голяма част от учениците от Гоце Делчев, Хаджимово, Гърмен и Сатовча, като нарисуваха рисунки на екологична тематика и изработиха предмети и костюми от материали, подлежащи на рециклиране. С тях подредихме тази красива и интересна изложба. Надяваме да привлечем вниманието и на гражданите, да открием нови последователи. Благодарим и на участниците. Тук е място да благодарим и на община Гоце Делчев за оказаното съдействие при организирането на изложба. Участието в изложбата Еко Светофар е на конкурсни начала в три възрастови групи. От 1 до 4, от 5 до 8 и от 9 до 12 клас ще бъдат отличени първо, второ и трето място в категории. Най-добра рисунка на екологична тематика, най-красив предмет и най-красив туалет, изработени от материали, подлежащи на рециклиране. Тито ще връчи госпожа Георгиева, директор на НПГ Димитър Талев. Специална награда Клуб етнография и Клуб даровете на земя. Етнография и Клуб даровете на земята са от професионална гимназия по механизация на селското стопанство. Има и още един. Можеш ли да го вземеш? Служи и сертификата вътре. Жадай. И ти си от къщия клуб. Повядайте да посадите по едно дръвче. По случай деня на земята. Браво! Учениците от 6-я клас
от училище Никола Вапцаров за проект Велосипед. Никола Вапцаров, честно, учтиво. Елсевина Кошкареклиева, училище Димитър Дарев. В конкурса за най-добра рисунка на екологична тема, училище Никола Вапцаров, град Кърджалиево, първо място. Моё имя Мусей.